Мисля, започна с малко по-лична информация и после продължим с другите неща, за да може след тези цифри, дати, диаграми, малко да освежим нещата. И така, започваме презентацията на BG Склад. Както знаете всички, казвам се Симеон Митев и съм собственик на мрежата BG Склад. Във първата част на моята презентация ще ви дам някои лични факти от моя живот като информация, за да може по-леко да предвижим напред, нали, нещата от презентацията. И така, имайки предвид книгата на известният Стив Джобс, там той е дал насоки, че три са важни и основни нещата, които трябва да бъдат основно в всяка презентация. Аз съм се опитал да ги използвам. Благодаря на дъщеря ми, че им подари книгата. Те си благодаря ти, че им подари книгата на Стив Джобс и трябва да използвам. Това е дъщеря ми. И така, малко кратка информация от моя личен живот. Това е снимка, която преди 10 години беше факт. Преди 10 години в Лас Вегас на конференцията на Remax получих награда за Platinum Club за консултантски труд за над 500 000 долара. Там се запознах и с колегите дори от Турция, които в момента са ни гости. Нещо, което е интересно и важно е, че аз имах една мечта да отида и да видя в Щатите, да видя статуята на свободата, което беше огромна моя мечта. Но какво се получи? Отидох, видях една студена статуя, отблъскаща и толкова. Но това, което видях, което беше интересно, беше мотивацията, емоцията на хората, на 3, 40, 50 хиляди човека, които заедно в синхрон пляскаха, когато ми даваха наградата. Страхотна емоция, пожелавам го на всички вас. Емоция, въодушевление, мотивация. Това е най-важното. Второто нещо, което искам да ви кажа, че всеки човек е в своя бизнес е падал, ставал по 10, по 13 пъти. Съм чувал най-големите бизнесмени. И при мен се е случило, падал съм 2-3 пъти, но се надявам, че в този момент съм на по-висока позиция, с което смятам, че продължа нататък. Срещах един приятел, бях в много неприятна ситуация тогава, беше преди около 15 години, нали, на едно место и той каза: виж, Симеон, не се притеснявай, нещата се въртят и този, който е бил в позиция 2, той винаги ще се остане в позиция 2. Той, който е бил в позиция 1 отгоре, той винаги ще намери пътят от тук, за да отиде на позиция 1. И сега искам да попитам всички ние тук, които действаме, които се развиваме, от коя позиция сме? Не чувам. Не чух. Да, значи всички сме от позиция 1 и затова сме тук на тази конференция. Третият е много важен за мен, е следвай мечтите си. Имах мечта да направя платформа номер 1, момент само. Да направя платформа номер 1 с BG Склад в България. Да, наистина, само след 3-4 години, след нашия труд и на партньорите на моя екип, BG Склад е платформа номер 1 в България. Естествено, че към всяка мечта и цел има подцел. Това е защото този опит, енергия, информация, което ние възприехме от всички от пазарът, се получи като доста голяма база и ние решихме да я подадем като опит и информация и нашата междинна, нали, така да се каже, цел, мечта е и конференцията по индустриални имоти на международно ниво. Така че, това, което искам да кажа на всички, следвайте своите мечти, искам едни аплаузи за всички, които следват своите мечти. И така да продължим към същинската част. За нас това е нашата страница, който не я знае, вече е виждал и може да я види пак. Това са нашите
нашия сервис, който правим, брокерски услуги, анализи и одит на проекти и имоти, управление на инвестиционни проекти, изработване на репорт, оценки, project management и консултации. Така че всичко това като пакет, информация, всеки, който има желание, може да се обърне към нас. Март месец тази година в Букурещ получихме награда от Нагала форума, който беше за награди на Европропърти за най-добра платформа, развиваща се в Европа, за което благодаря на целия екип и на всички, които ме подкрепиха. И така, продължаваме с обзора в градовете. На първо място София. Какъв е пазарът в София? Ето това е карта на София. Какъв е пазарът на индустриални имоти? Той е много разнообразен и много силен. Имайки предвид данните от платформата ни, и това, което ние имаме като информация и сделки, той съдържа 75%, около 50% от бизнеса ни в България е бизнеса ни в София и в околностите. Какви са особености на пазара? Той е разнообразен, търсят се малки площи, търсят се големи площи. Повече за пазара в София, малко по-късно ще може да чуете и колегата от Фортън, той ще ви даде малко повече информация, за това, че аз искам да наблегна и на другите градове. Така, какви са цените при найем на имоти на складови и промишлени помещения? Значи, за складове класа те варират между 4 и 5 евро на квадратен метър, плюс сервис чардж. За складове клас Б между 3 и 4 евро. Складовете в долните класове, те са вече по-низки, между 2 и 3 евро на квадратен метър. За терени, за оградени терени и парцели, те са някъде около евро на квадрат. И така, нормално и след като имаме конференции да се похвалим. Ето това е една от най-големите ни изделки тази година. Това е отдаден имот 11 000 квадратни метра в индустриален парк София Исток. Наемател са Orbit Logistic и Quenberger Logistic. Следващата сделка, която е важна, е отдадохме 8 000 квадратни метра под наем магазин плюс склад на веригата за строителни материали T-Max, която това е българската верига, която в момента се разраства на пазара. Продължаваме нататък. Какви са цените при продажба на имоти, складови и промишлени помещения? Главно цените на терените варират в София, главно в индустриалните зони около околовръстно, те варират между 25-30 евро на северната част на околовръстно и на южна част има се стига някъде до 200, между 200 и 500 евро на квадратен метър, но там в южната част вече няма площи, главно се ползва за търговски цели, така че там не са интересни, в смисъл за индустриалците. Източната част на София, там е по-важно, че в този момент има голям интерес между Ботевградско шосе и Цариградско шосе. Това са в момента интересните и търсени зони. И там варират парцелите между 100 и 200 евро на квадратен метър. И заключителни думи, искам да кажа няколко извода. Продължава търсенето на нови модерни складови площи на индустриални имоти. Запазва се търсенето на малки складови площи в сегмента до 500 квадрата. Инвеститорите, които оглеждат за покупка на терени за логистични производствени площи, все още не могат да преглътнат факта, че на базата на цената на земята и нивото на строителство, тяхната възвръщаемост ще бъде порядъка на 9 до 11 години. Търси се проекти нормално по-български с възвръщаемост до 7 години. Нали така е нормално? Иначе как ще няма да направим профит? И така, с това приключих информацията за София. Тя беше кратка, но колегите малко повече информация по-късно. И така, продължаваме към Пловдив и да видим господин Атанас Ласков от Пловдив какво ще ни каже. Здравейте, казвам се Атанас Ласков и съм управител на агенция Индустриални имоти, партньор на BG Склад за
Пловдивския регион. Какъв е пазарът на индустриалните имоти през 2018, трябва да кажем следните неща. Пазарът достигна своя връх според нашата агенция в края на 2017 и началото на 2018 година, като в момента в нашата работа отчитаме лек спад на сделките при наемите около 15% и около 30% при сделките с продажби спрямо същия период на 2017 година. Според нас това се дължи на насищането на пазара на индустриални имоти, който миналата година бележеше бум, както и на покупката на покупките на терени, които миналата година бяха хит и тази година вече са в проектиране и изграждане на нови складови бази от инвеститори за собствени нужди. Отново трябва да отбележим най-атрактивните зони в града, които привличат наематели и инвеститори. Това са Северната индустриална зона, близо до магистрала Тракия и Южната индустриална зона, където през последните 12 месеца се обособиха нови петна на интерес от инвеститори с усилено застрояване. През останалите зони не е толкова активно, колкото в тези две зони на Пловдив. Цените на наемите при складовете в момента се стабилизираха около 3 евро за квадратен метър, без големи катаклизми. При производствените площи стигнаха дори до 4 евро. Като особености на пазара, в случая може да отчетем рязък спад на интереса към терени. Повиши се интереса отново към малки квадратури на наемни площи от порядъка на 150 до 300 квадрата, на удобна локация с отлични комуникации и транспортни връзки. За продажните цени на производствените и складовите площи се задържат близо между 250 и 350 евро на квадрат върху застроената площ, като терените и те трайно се установиха на цени между 50 и 80 евро, в зависимост от зоната и прилежащата инфраструктура и комуникации. Отлива от пазара на индустриални имоти, който се вижда през последните няколко месеца, ние отчитаме, че се дължи и на липсата на подходящи кадри, които да бъдат наети в сектора на производството. Това е основният проблем на бизнеса. Не липсват инвеститори, започва да липсва трудов ресурс в Пловдив. Браво на Данско. И продължаваме от индустриалната столица. Продължаваме към Варна. Колегите, да видим от морската столица какво ще му ни кажат. Здравейте от Варна. Казвам се Тони Танев, представител на БГ Склад за региона. Намираме се в една от търговско-производствените бази. Цяло се запазва сравнително постоянни нива, както на търсене, така и на предлагане. Новата тенденция е нещо, което се развива в последните предимно месеци, е търсенето на складови площи, компактни складови площи за покупка от страна на досегашни активни наематели. В тая връзка също така има увеличено строителство на нови складови бази. Цените се запазват
както и за последните една-две години, сравнително постоянни. При новопостроените складови площи наемите са в диапазона от 3,50 до 4,50 евро на квадратен метър плюс ДДС, като цената се определя основно от локацията на складовете. При старите складове наемните нива са отново постоянни, както и през миналата година, между 2 и 3 евро на квадратен метър. Там цената се определя основно от състоянието. Друг тип специализирани производствено складови площи, където се оперва в по-голям формат, обикновено над 2-3 хиляди квадрата, се отдават при наемни нива от 1,5 евро до 3 евро на квадратен метър, като там цената се определя основно в зависимост от производствените им капацитети. Продажбите на строителни терени основно, защото при готовите производствени складови бази сделките са сравнително малко. Обикновено се сключва сделки с неголеми компактни складови бази с площи от по 1000 до към 1500 квадрата, но разположени на търговски позиции, главни булеварди, добри търговски улици с видимост от автомобилен поток и добър достъп до складовата база. В този си компактен формат сделките се сключват на пазарни нива между 300 и 600 хиляди евро. В зависимост, разбира се, от състоянието и формата на базата. При индустриалните терени сделките се запазват отново така на сравнително постоянно ниво, като може да отчетем, че има увеличение при търсенето на по-малки формати 2, 3 до 5 декара, но с уредени комуникации. Като това търсене е в повечето случаи за ползване от досегашни наематели, на дългогодишни наематели на складове, които инвестират с цел разработване на вече собствена производствена складова база. Като цяло, в абсолютни стойности, сделките с промишлени терени в градските локации се сключват диапазона между 80 и 160 евро за квадратен метър. Има търсене на извънградски промишлени терени, като там нивата на сделките са между 20 и 40 евро на квадратен метър. Естествено, търсят се добри локации с тир подход и близост до налични промишлени комуникации. В общи линии тенденциите са към модернизиране на складови бази. На мястото на стари складове се строят нови, понеже е увеличено търсенето от наематели към новите площи. И така, да благодарим на Тони Танев от Варна. Той, за съжаление, е болен, не е между нас, но който има желание, ще му направим контакт. Продължаваме нататък към другата морска столица, Бургас. Здравейте, уважаеми дами и господа! Казвам се Валентин Косев и съм представител на платформа за индустриални имоти за Бургас и региона. Намираме се в складова база на фирма Darius. Пазарът на индустриални имоти в региона е относително разнообразен и динамичен. За наемните имоти, т.е. имотите, които се отдават под наем, квадратурите варират между 300 и 500 квадрата като търсени. За разлика от 2017 година, квадратурите са се дигнали. Тогава търсенето е между 100 и 300 квадрата.
наемните ценови нива са между, остават непроменени между 2,5 и 3,5 евро. Що се отнася до имотите и парцелите за продажба и покупка? Тази година има голямо развитие в тази насока. Предлагат се парцели между 2 декара и 15 декара, като продажните цени варират от 30 до 150 евро на квадратен метър, в зависимост от локацията на индустриалния имот. Спецификата на пазарите в Бургас е такава, че наемните нива относително държат еднакви цени, квадратурите се увеличават, предлаганите имоти са малко, няма много наброй нови бази, а търсенето е голямо. И така, благодарим на Валю, той също има проблеми в Бургас. И продължаваме напред с Стара Загора, да се готви Стара Загора. Здравейте, намираме се в офиса на агенция Real Estate, която е представител на БГ Склад за град Стара Загора. Аз се казвам Огнян Георгиев и представлявам от името на фирмата БГ Склад Стара Загора и Хасковска област. Първото, което искам да отбележа, през изминалата година се забелязва така усилено търсене на индустриални складови площи в града от различни фирми, от различно естество. Нарастването на търсенето обаче е в противовес на предлагането, защото такива площи в град Стара Загора в момента няма, които, или пък такива, които се строят, ново строителство. За съжаление, пазара не може да предложи такива на много от нашите клиенти. По този начин се наблюдава тенденцията, търсенето да надвишава предлагането на такива имоти. Основно се търсят имоти, които са за отдаване под наем и по-малко за покупка. Това се забелязва включително и от чуждестранни фирми, които не желаят да закупуват складови площи, а просто да ги използват под наем. От какъв бранш и сфери са тези фирми, които наемат имоти? Усилено поради това стратегическото разположение на Стара Загора като селскостопански район и район с развита икономика се търсят площи за търговци на селскостопански машини и техника, шоурумове, усилено се търсят складови площи от спедиторски фирми. През миналата година сме отдали под наем площи на Еконт, на Спиди, на Рапидо и други такива. Друга тенденция, която се наблюдава, това е търсенето на складови площи от фирми, които се занимават с онлайн търговия. Тоест за препакетиране и изпращане на стоки и съхранение съответно на тях. Ценово отношение, наемите, които са в града на складови площи, на обикновени складови площи, това е от 2,50 до 3 стари, говоря, бази, бивши предприятия и заводи от 2,50 до 3 лева без ДДС, а на съвременен от тип клас А около 5 лева на квадратен метър. Що се отнася до парцелите за застрояване, те варират в рамките на около 25-30 евро на квадратен метър със сменено предназначение и съответно с наличието на всички комуникации.
В тази връзка през изминалата 2018 година наблюдаваме определен ръст на продажбите на парцели с около 15% в региона. А особено най-интересното, което е, че изобщо няма интерес от страна на закупуване или пък строителство на складови площи за производствени нужди. Това говори, че икономиката и бизнеса се свива и в момента просто казах от кой бранш се развиват предимно на сферата на услугите, търговията, но не и от производството, което не е много добър показател за региона. Област Стара Загора и реално град Стара Загора представляват определено интерес за инвеститори, защото искам да насоча тяхното внимание към това, защото първо самото месторазположение на град Стара Загора, близко до гръцката турската граница и коридор номер 9, който преминава през Стара Загора, са достатъчно добри условия за инвестиране в града. Освен това, цената на парцелите за закупуване и строителство и работната ръка, която е на много по-ниско ниво, отколкото, да речем, София или Пловдив, правят инвестициите в града още по-интересни. Благодарим на колегата Огнян Георгиев. Огнян! С Огнян искам да се похваля. Направихме преди 3 години сделка за 8000 квадрата на фирма Borerio за азотни торове. Браво! И така, от Стара Загора да продължим към моя град, моят роден град, Русе. Здравейте! Казвам се Румен Николов и съм представител на БГ Склад за регион Русе. Добре дошли в нашия град. Пазара на недвижими имоти в града ни през последната една година се очерта като спокоен. Тенденциите след анализа на 2017 година се запазиха и през 9-те месеца на 2018, а именно има определен инвеститорски интерес за придобиване на недвижими имоти и парцели с цел оформянето им в складови площи от така наречения клас А, с цел рентиране. В града ни се чувства определен недостиг на складови площи клас А и определено има дефицит на предлаганите малки складови площи от 300 до 500 квадратни метра. През тази година инвеститорски интерес има определено за закупуване на терени, след което да бъдат изградени предпочитаните от тях складови площи с цел рентиране, тъй като за да се постигне необходимия за инвеститора класа, трябва да се направят сериозни капиталовложения, които не са изгодни. Предпочитат се урегулирани парцели в двете зони в града, а именно източна и западна промишлена зона, така също в индустриален парк Русе и по изходните магистрали на града. Цените на наемите в града и тази година се движат в рамките между 3 и 5 лева, като това са преимуществено цени на имоти, които не са достигнали все още желание от инвеститорите класа. Цените на урегулирани парцели в източна и западна зона са от порядъка на 15 до 25 евро на квадратен метър, а такива, които са с граничещи с изходните магистрали на града, достигат до 50 евро квадратен метър
някъде и повече. Определено се чувства надценяване на такива имоти, тъй като те се задържат доста по-дълго на пазара, отколкото други подобни. Определен инвеститорски интерес се забелязва в търсенето на имоти покрай бъдещата магистрала Русе-Търново и евентуалното изграждане на втори мост над Дунава съвместно с Румъния. За сега там няма голямо движение, тъй като проектирането на самата магистрала, тръжните процедури и съдебните такива все още бавят бързото развитие на пазара на недвижими имоти около самата бъдеща магистрала. Въпреки този сравнително застой на пазара на промишлени имоти, ние сме уверени, че бъдещето на Русе и региона като един определен логистичен център с даденостите, а именно моста на Дунава, голям жребе възел и надявам се в скоро време възстановяване работата на гражданското летище на града ни, е перспективен и ще придобие желание от нас мащаб и развитие. Благодарим на колегата от Русе. Моля да го видим отзад. Той отзад се крие. Ма ти си миградски, стани да те видят хората. Нали си миградски? А така. Малко връзкарски. И така, искам само да спомена нещо към всички. Моите консултанти, колеги, партньори са консултанти, те не са актьори, така че съжалявам, ако някакъв път някой му дотегнало нещо, нали, в изказа. Но това, което е важно, че много от хората се постарали и са дали много интересна информация, така че продължаваме напред. И така, да видим какво е положението в Шумен. Аз съм Катя Белчева и съм представител на БГ Склад за Шуменския регион. През последните 3 години в нашия регион има раздвижване на пазара на промишлени индустриални имоти. Има интерес за реализация на нови производства, някои от които стартираха, другите са в процес на изграждане. През 2017-2018 година определено има динамика в пазара на складове. Има ръст в търсенето на складове под наем, а по-слабо е търсенето за покупко-продажба, като търсенето надвишава предлагането. Шумен има голям дефицит на нови складове, на нови и модерни складови площи между 300 и 600 квадратни метра. Има желание на инвеститорите да строят нови складове, но те искат да заложат на сигурно, да сключат предварителен договор на зелено и да строят по определени параметри. През тази година складовата база, почти цялата складова база в нашия регион, се зае от логистични фирми, шоурумове, автосервизи и има сериозен дефицит на складови площи. Едно от най-важните неща е, че интерес към покупка на индустриални сгради и терени в региона е основно от чуждестранни инвеститори, с чужди или смесени капитали. В индустриалния парк Шумен миналата година започнаха работа два нови завода, като пред завършване е трети, са в различен етап на строителство и няколко по-малки производства. Разпродадени са 80% от изградения първи етап на индустриалния парк и започна изграждането на втория му етап. Местоположението на Шумен, на кръстопът и в близост до две пристанища го прави привлекателен и удобен както за производство, така и за логистика. Цените за отдаване под наем при нас през последните 2 години са на сравнително постоянни нива. За складове бази клас А са 5 лева на квадратен метър без ДДС, а за бази клас Б са от 2 до 3 лева на квадратен метър без ДДС. Наблюдава се повишен интерес от наймателите към висок клас складови бази с площи над 1000 квадратни метра, но те са дефицит на пазара. Наймите им са в диапазон между 3 и 4 лева на квадратен метър.
Цените на складови и промишлени помещения в нашия регион варират в по-широки граници, като започват от 50 и стигат до 350 евро на квадратен метър. Все повече купувачи са склонни да дадат по-добра цена за покупка на имот с по-високо качество и отговарящ на новите изисквания и търсения на бизнеса. Цените за продажба на парцели в индустриалните райони остават според изградената инфраструктура и достъпност до артерии от 15 евро най-ниски нива до 30-35 евро на квадратен метър. В индустриалния парк цените се оферират на 20-25 евро на квадратен метър според близостта до пътя и формата на парцела. На топ място цените стигат 80-100 евро на квадратен метър. Интересът към земеделска земя остава нисък поради продължителността на процедурата по преодреждане. Оферира се 1-2 евро на квадратен метър, а в близост до път и изградена инфраструктура стига до 5-7 евро на квадратен метър. Сделките в нашия град не са толкова много, както с жилищните имоти, но основната им част са покупка на складове и на терени за строителство на такива. Нека да видим къде е Катя. Катя, нека да те аплодираме. Благодаря, Катя. Много ми хареса цифрата 350 евро. Много ми хареса. Това е новина за хората от пресата. И така, продължаваме напред. Да видим какво е положението в старопрестолният град Велико Търново. Здравейте, казвам се Георги Георгиев и съм представител на БГ склад за Велико Търново. В момента се намираме в реновираната складова база в квартал Бузлуджа. През последното 6 месечие всички сегменти на пазара на бизнес имоти продължават да се развиват динамично. Водещи фактори за това са повишеното потребление и ограниченото количество на новите проекти. На територията на Велико Търново големи производствени и търговски компании вече откриха своите обекти. Сделките с бизнес имоти в региона, сключени за първото полугодие на 2018 година, са с 12% повече спрямо същия период за изминалата година. Като наемния пазар се откроява най-силно, където има официален ръст на цените с 10%. Към момента наемните площи се отдават между 3 и 7 лева за квадратен метър без ДДС, в зависимост от местоположението и състоянието на обектите. При продажбите се отчитат нива на сделките между 400 и 700 евро за квадратен метър, но предлагането на такива обекти в нашия регион е твърде ограничено. Силното търсене на складови и търговски площи даде увереност на инвеститорите да започнат нови проекти, които ще са факт през следващите години. Така, много благодарим на колегата от Търново, нека да го аплодираме. И така. Един колега с голям мерак. Хайде да видим просто какво ще ни каже за Плевен. Здравейте, аз съм Ангел Иванов, представител на БГ склад в град Плевен. Смятам, че е едно от конкурентните места в страната за изграждане на индустриални площи поради липсата на такива в големите градове и в техните зони. А също така и ценовите нива в града мисля, че са още едно предимство, което може да доведе повече инвеститори в град Плевен. Очаква се скоро време да се построи магистрала Хемус, прословутата магистрала, която да осигури по-лесен достъп до нашия град и целия регион, като и проекта Белене не е за изключване. Той би дал тласък на целия регион, ако започне наистина. Ние го очакваме и сме оптимисти в тази посока.
град Плевен е разделен на основни индустриални части. Това са запад, изток и централна. Като в централната част основното търсене е за складови площи с цел търговия. Там е по-съсредоточен бизнеса и търговията. Докато в изток и запад индустриални площи са за производствени цели. Има много шивашки предприятия, производство на метални конструкции, производство на панели. Цените в град Плевен относно наймите там варират в рамките на 1-2 евро за складови площи, покрити площи, които не са на добра локация или са по-крайните зони. Ценовите нива на новите сгради с по-добра локация варират между 2 и 3 евро без ДДС, като основното търсене е в тези зони, а има леко свито предлагане на тези площи, което води до отдаването им на по-високите ценови нива, около 3 евро без ДДС към днешна дата за новоизградени площи. Търсенето напоследък е основно в рамките на 300-500 квадратни метра и по-малки площи, които се реализират по-лесно. Освен това се наблюдава засилено търсене към по-големи площи, които са с добра инфраструктура, имат подходящ достъп и там цените също варират между 2 и 3 евро на квадрат. Основно значение има локацията на имота, като изградния фонд не е за подценяване. Все повече инвеститори, наематели и купувачи са готови да дадат по-добра цена, за да получат по-съвремен и по-добър имот, което определено в Плевен липсва. И смятам, че индустриалните терени в града могат да предложат бъдеща реализация на много такива проекти. Цените на терени в града варират в рамките на 10-15 евро за имоти в по-странични локации в индустриална зона, основно с цел промишлено производство. По-централните части и районите на централна индустриална зона, там ценовите нива могат да се определят между 25-30 евро, като има сделки на 45 евро на квадрат за добър имот с отлична локация. Старите сгради обичайно не предлагат, не отговарят на новите изисквания. Там цените варират от 50-100 лева на квадратен метър и стигат до 200-300 евро на квадратен метър за новоизградени или напълно реновирани площи с всички комуникации и съвременни удобства. Пазара в региона става умерен, цените са балансирани, нямаме падове и скокове, рязки промени, търсенето е умерено, предлагането също. Самите инвеститори осъзнават, че ако Плевен е една добра инвестиция за построяване и отдаване под наем, същото и за производителите, и се надяваме вече да има много повече външни инвеститори в града и региона, а близостта на Хемус и другите фактори, които изтъкнахме, надяваме се да ни помогнат и да си пожелаем успех. Благодарим на колегата от Плевен. Продължаваме към градът на Хумбура, да видим какво става там. Дали ще има много хумор? Здравейте, намирайте се в офиса на агенция Сделка, която е представител на БГ Склад за района за град Габро. Спрямо 2017 година се завишава търсенето на покупката на индустриални имоти, но както и през изминалата година остава проблема с предлагането на нови и модерни такива. Нашите клиенти търсят да закупят изградени индустриални площи, но поради липсата на такива в региона се запазва повишението търсене на терени за индустриални площи. Наемните цени в района за складови индустриални имоти варират в порядъка между 1 и 3 евро на квадратен метър, но могат да се намерят и за по-ниска цена. Средните цени за продажба на терени в региона на Габро са 18 евро, а в областта са 8 евро. Цената при покупката на индустриални имоти варира от 150 до 200 евро, но могат да се намерят и имоти в много по-лошо състояние на цена около 50 евро.
Като цяло тенденцията е за увеличаване на предлагането на индустриални имоти, а оттам и увеличаването на сделките в района на град Габрово. И така да благодарим на колегата от Габрово. Той в момента е от Турция на сделки, да му пожелава успешна сделка. Така, продължаваме с Пазарджик. Здравейте, казвам се Стоян Фингеров и съм представител на БГ Склад за Пазарджик и региона. Развитието на пазара за наеми и индустриални площи в Пазарджик се характеризира с определено активизиране от страна на бизнеса. Като бих могъл да изтъкна нашата гордост, която е пред вас, виждате завод Костал, който преди 2 години отвори врати. Това е нашата гордост. Завод в сферата на производството на автомобилни части и детайли за автомобилната индустрия. В нашия град са обособени 2 индустриални зони. Има обособени 2 индустриални зони. Южна, в която се намираме в момента, и източна, която е по-нова и се намира на входно-изходната артерия за град Пловдив. Южната индустриална зона е наследник на старата такава от времето преди промени, докато новата се разработва и функционира от 4-5 години. Там се закупи терен, бе построен и функционира завод в сферата на машиностроенето, който наред с завод Костал са така двете най-крупни предприятия, плод на сделки за покупка на терен, изграждане, построяване и в момента функциониращи заводи. Като цени на наеми бих категоризирал две категории зони. Едната е в близките на Пазарджик села и крайградски терени и индустриални имоти, а другата е в рамките на града, като съответно там произлиза и разликата в ценовите нива. По-отдалечените такива са на цени от 1 до 2,50 лева без ДДС на квадратен метър, като в рамките на града ценовите нива са от порядъка на 2,54 лева за квадратен метър. Профила на клиентите е най-вече от бизнеса в сферата на търговията, дървопреработването и малък и среден бизнес. Немалко сделки стават чрез канторите на частни съдии, изпълнители и банкови институции, но общо взето нивата са от порядъка на 15-25 евро за квадратен метър на по-отдалечените места, по-близките и в рамките на града цените са от порядъка на 25-50 евро на квадратен метър. Град Пазарджик има идеалните условия за развитие на бизнес по отношение на доброто позициониране от географска гледна точка като местоположение, близостта до автомагистрала Тракия, град Пловдив и София създават отлични предпоставки за развитие на бизнеса, но за съжаление, последните години постоянно сме в очакване това да се случва, но то става по-бавно и по-трудно. Надявам се това да предстои в така близко обозримо бъдеще. Благодарим на колегата от Пазарджик. Стоян, къде си? Кратко, ясно, точно. Къде е Стоян? Прави сделки. Добре, мъжа трябва да делим. Така, продължаваме с Сливен. А,
Аз съм Ангел Николов, представителят на БГ Склад за град Сливен. В момента се намираме в промишлената зона на градът. Това зад мен са складове на производство на чорапи. Пазарът в Сливен в момента е не много силен поради липсата на работна ръка и на големи инвеститори. Основно инвестират малките търговци, частниците, които търсят складове за съхранение. Особеностите в Сливен са местоположението, комуникацията на самият имот, дали е в близост до булевард, до магистралата. Това зависи какво се търси от самият наемател или купувач. Цените на складови помещения под наем са ниски, поради това, че те не се търсят особено, около 1-2 лева на квадрат, в зависимости от периода, в който те ще се вземат под наем. На промишлените помещения цената е 5-10 евро на квадрат, цена за под наем. В зависимост от това и какво е промишленото помещение, дали е категория А, дали е по-ново, дали е по-старо. При продажбите, когато голям инвеститор търси, основно те търсят парцели и те се застрояват промишленото помещение според техните нужди, понеже в Сливен нямаме много съвременни промишлени помещения. Цената варира от 100 до 200 евро на квадрат, в зависимост къде се намира. При складовете цената е около 10-20 евро на квадрат. При парцелите цените са отново 10-20 евро, в зависимост от това дали имат осигурено електричество, вода и така нататък. В момента състоянието на пазара в Сливен е средно добро, така да се изразя, понеже има липса на работна ръка и големите инвеститори не искат да инвестират тук. Но като цяло местоположението на Сливен е добро, защото се намира и близо до морето, и близо до София, Пловдив и големите градове, по-силно икономическите градове. За сега това е състоянието на пазарът в Сливен. Ние ще го засилим, когато привлечем големи инвеститори тук при нас. Благодаря на колегата от Сливен. Той е нашият най-млад колега и ще му пожелая много сделки. Нека да продължава в тази насока. И така, благодарим на колектива на Централният ми офис, колегите отзад, Ралица Митева, Павлина Джуфтова и Мария Василева. Колежки, благодарим ви. Те са и в основата на организацията на конференцията. Благодарим на представителите на всички останали градове, участвали в тази презентация. Благодарим на видеооператора и тон режисьора Веселин Томов. И тук е сложена в метка. До вчера тази презентация не може да се върти, понеже е много тежка. Тя е около 10-15 гигабайта. Но Веселин Томов не спа и направи това да стане факт и да няма никакъв срив в презентацията. Благодаря ти, Веско. И така, отдолу са моите контакти. Много благодаря.